Здравейте! Днес с братленцето ще правим интересен проект. Покриваме, така да реставрираме едно старо недоразумение, класическо, пръснало под кожата, позеленяло и решихме да не го криеме, понеже му е сантиментално. Решихме да го реставрираме просто. Какво ще рече това? Ще напълниме главните действащи лица, трайбалите, с плътно черно, ще поизправя малко формите колкото мога, за да мога да туширам, да елиминирам всъщност пръсналото мастило под кожата, понеже доста е натискано на някои места и е релефно. За жалост релефа ще остане, защото вече кожата е станала като белег, понеже е прекалено наранена и няма как да правим някакви чудеса, нали, свръхчудеса. Но при всички положения ще изглежда доста по-добре от това нещо, което е в момента. На фрихенд добавих пламъци, които ще бъдат като сенки, за да мога да изскочи повече самия трайбъл. Те ще бъдат от края малко по-тъмни и вече в основата ще изсветляват, за да може да направим добър контраст, понеже тези светлосенки, които са направени между самите трайбъли, са тъмни. Аз трябва да ги затъмня още малко, за да може все пак да убия част от старото мастило и да направя така, че минимално да си личи, че го има това нещо. И общо взето изглежда като добро предизвикателство, но не е нещо, което не съм правил до сега. Така че гледайте видеото. Аз притикавам здравейте на всички. Аз съм си се улисил да си правим, да. Правим тук с братенцето една много така интересна реставрация на стара татуировка, която е правена, не е много стара, преди 4-5 години е правена, обаче не е направена както трябва. И сега гледаме някакси да тушираме всичко, което се е случило до момента. В развитието на клипчето ще се види точно какво правя, защото вече съм стабилизирал нещата, снимам днеска сам и не е толкова лесно. Така че съм стабилизирал камерата и после вече в развитието на видеото ще се види каква е татуировката, ще дадем обяснение точно какво, как, защо и така нататък. Но сега по-важното е, че наместили сме се удобно и двамата и рисувам на фрихенд, защото братенцето искаше да направим пламъци около старата му татуировка и понеже аз съм много за да уважавам идеята на хората, защото все пак те си носят татуировките за цял живот, няма да ги нося аз. И реших максимално много да съм съпричастен, а пък и обичам да правя пламъци. Така че сега правим точно това. Интересното на тия пламъци е, че ще бъдат като сенки, т.е. няма да имат никакъв контур. За да можем да запълним тези части на трайбъла, даже не знам колко се вижда, вижда се малко, после ще го обясня, ще ги запълним черни и ще разиграем отстрани с не много тъмни пламъци, които ще бъдат изцяло на сянка. И сега въпросът е да изкарам от главата си това, което е вътре и да го прехвърля на кожата. Нашият приятел, което не е толкова трудно, но понякога не е толкова лесно. Да, зависи как ми дойдат нещата, нали? Но като цяло, мисля, че доста добре се движиме. Така, вече сме на края на сесията. Направихме даже много добре, за колко 4-5 часа. 5 часа го тупахме цялото, реставрирахме го. Даже Лана сам да го погледнеш. Ето това, което говорих в началото на клипчето. Запълнихме абсолютно всичките по оригиналния си стандартен начин, както седеше, което беше важно, защото имахме едни сенки, които аз се опитах така да ги поубия малко, но те винаги ще стоят малко по-тъмни. Но нямаше как да разширяваме самия трайбъл, защото тази част от кожата, която се вижда, беше изключително важна, за да може след времето да не стане петно. Идеята на днешната сесия беше просто да освежим това нещо, което той има и добавихме, както братенцето поиска, пламъците, които са под формата само на сенки, за да можем да запазиме, да имаме контраст и все пак трябвало да се вижда. И мисля, че направихме точно това, което трябваше да направим. Добре.